В нощта на музеите и галериите, тук при нас в експозиция Съединение на регионален исторически музей, ще гостува Иван Мудов, който ще представи изложба наречена Музис. Представлява онагледяване на целия документален процес за регистрацията на частен музей за съвременно изкуство. Фондация Отворени изкуства продуцира и два собствени проекта, които са специално за нощта на музеите и галериите и по някакъв начин имат своето продължение и след нощта на музеите и галериите. Един от тези проекти е поканата ни към Иван Мудов да направи нещо за нощта на музеите и галериите. Като казвам нещо, влагам в него цялата провокация, с която Иван работи в продължение на всички тези години от 2005 година, когато за първи път направи Музис, откриването на музей за съвременно българско изкуство на гара Подуене. Аз също бех там и очаквах да видя музей, но музей нямаше. Именно заради това, че нощта влиза в нестандартни форми, пространства и време най-вече, реших, че Иван Мудов е много подходящ да покаже нещо свързано с музея. Предложих му да направи нещо и той прие да направи музей. Това, което ще направя е музея съвременно изкуство, в смисъл ще регистрирам. И взето работа се върти около по-скоро е коментар на закона за музеите, за художественото наследство, не го помня точно как се казва, в смисъл много странен закон. И по-скоро това работата ще ми е коментар и един вид ще бъде много хубаво, ако се превърне в коректив на този закон, но това общо взето не са неща, които зависят от мен, по-скоро се надявам да може да стане нещо такова.